Айде! Така! Пусни я, бе, Ева! Ясно. Да не мога да приберат. Impertinentule! Dobitocule! Băi! Spune cum să zice toate fetele. Ce? Cum să zice toate fetele? Сечки момичета. Момичета. Nu. Haide всички момичета, ела при мене. Айде, готови? Ела при мене, не този кутаракцити. Hey, say hello to the camera. Thank you. You are the greatest. Всички, Impertinentule! Look at me, impertinentule! Uită-te la mine, dobitocule! Fă-ți treaba, asule! Haide, ela! Mă знае? Момичета, айде пак вървеем. Така, ама сега общо вървеем. При мене? Така, общо вървеем. Карай не, Не, при мене. Елате и насам, е тук. Окей, минете вие по-напред. О, hello. Окей, момичета, вие елате по-назад. Елате? Къде си? Насам, още. Всичките напред. Готови ли сте? Напред? Да, окей. Елате назад. Напред, назад, надясно и налясно. Да. Налясно и наляво. Окей. Назад! Ме съм назад! Този е... Напред! Окей. Това е напред, това. Отзад. Отзад? Отпред? Отзад, отзад. Абе няма бе, отвори общо, дигни горе, спокойно. Няма проблем това. Отзад! Че? Камера!
цялата Джулия, как там правят тези работи? Ела при мен. Дайте пак. Ела при мен. Ако искаш, Данчо, ако искаш, кажи ми, моля те, Данчо. Ела, тук си ти камерата. Готова с Вали! Той е готово! И партинан тола ce faci? Doar pe tine! Аре, готови? Variați! Готоvi? Lingulaș! Ei! Vine o mașină, stai așa că vine o mașină. Хайде, тръгвайте! Добре, дака, не виждаш ли? Stai că vine o mașină. Човек ще отидеш хора пред мен. Ами се това така, Отпред? Отзад. Отзад? Е, отпред. Отпред. Отзад. Отпред, отзад, а. Yeah, jukebox! No, Nessa! Hey! Как си ти? Как си ти? Как си ти? Yeah? О! добре, готови? Полека? Полека. Полека? Ей! Полека, ce sam? Полека, ușor, ușor. Ușor! O, polec! Ej! Poleka, momicite! Poleka, poleka! Poleka! Окей, стоп! Дигнете камерата нагоре. Стойте там. Нагоре? А, окей. Напред, момичете! Окей. При мен? При мене, елате при мене. Елате при мене. Де? Елате при мене. Ушор? Ушор? Еле, докторе, ела Cum se zice? Ușor, ușor? Cum am zis? Ușor, poleka. Poleka, ia. Poleka ozad. Полека отзад. Полека отзад. Полека отзад. Ozad? Ce e, mă? Полека отзад. Полека pe spate la curul tău. Oh! Vali! Poleka ozad! Poleka ozad, Vali! Băi, Asule! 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 Să nu te ia cineva de înainte așa. Asule! Bă! Băi, Vali! Poleka ozad! Poleka! Ozad! Oh, vrei să o suci? Da? Și eu vreau, dar nu se poate. Ia! Mai fă, cum să zice mai fă așa? Mai fa așa. Napravi ošte vednъж така. Napravi ošte vednъж така. Napravi ošte vednъж така. Е! Poleka ozad, Vali! Poleka... Oh! Poleka ozad! Da! Наши привежнищи, всички like this. Полека! Ей! Cum să zice toate? Bă! Cum să zice toate? Всички момичета ела при мене. Не този котарак. Всички момичета, елате при мен. Всички момичета елате при мен. Nu lângă pisicile alea. Așa. Cum? Не до тия котки. Не до тия котки.
Ела. Това е момиченце. Този. Но този е барбат. Всички момиченце, елате при мен. Точно така, сега. Всички момиченце, елате при мен. Не, точки. Каната не вечераваме. Не, точки. Натвори ги тук и... Не, точки. Бе, не, точки. Кутара. Не при тия котки. Не при тия котки. Но се поде за сталанка каце и ести. Аша, не при тия котки. Ела при мене. Аде я. Не при тия котки. Примо. Полека отзад. Абам пола ме.